Здравейте! В това видео на вниманието ни е типично зимна плетва от много обемни плетеници от 5 бримки и 2 опакови за разделител. Плете се само в 2 реда. Броят на бримките е кратен на 7 плюс 2 крайни. Започваме от лицевата страна. На първият ред сме от лицевата страна и плетем една опакова за разделител. Следват 5 бримки на лицевата част на плетката. Двете крайни изплитаме лицево, а от средните 3 изваждаме други 3. Правим го последния начин. Една лицева, средните 3. Преподреждаме ги, така че втората да стане първа. Влизаме в трите и изваждаме една лицева, наметка, лицева. Една лицева. Една опакова за разделител. Това е схемата за този ред. Една опакова, една лицева, средните 3. Изваждаме от тях 3. Една лицева, една. Плетем така до края на реда. Втори ред от опаковата страна. Една лицева като част от разделителя. Следват 5 бримки на обемната част. Първите две изплитаме опаково, като им разменяме местата. Средната опакова и крайните две също им разменяме местата и изплитаме опаково. Първите две разменяме местата, така че втората да стане първа. Правим го последния начин. Сваляме първата, изплитаме опаково втората, хващаме с лявата кука първата и сменяме местата, след което изплитаме опаково втората. Средната изплитаме опаково. Следващите две също им разменяме местата. Първо изплитаме втората, след това първата. И една лицева като част от разделителя. И повтаряме една лицева, разменяме местата на тези бримки, изплитаме ги опаково. Средната опаково, разменяме местата и изплитаме опаково и тези. И една лицева. Плетем така до края на реда. Ставих ви една типично зимна плетка с добър обем, подходяща за пуловер, шапка или шал. Горещо ви препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!